спомни. Ние с теб си говорихме, че за този спорт възраст няма единствено, както ти шеговито си изрази, Паркинсона може да попречи. Да. И даде пример с австралийски състезател, който е станал шампион на 68 години. Да. На 50 метра легнал. Световна купа в Австралия, финландец беше. Финландец, да. Финландец, 68 години стана трети на световна купа налегна. Така че да. Той е дългогодишен, той е спорт и който се съхрани от към природни дадености. Може да. Да, естествено. Казвам го това в контекста на бъдещето на Тони, който е на 27 години, казвам го за трети път вероятно, за да подчертая, че пред него има много добри перспективи, да не кажа отлични. Как ти подчерта 2016 на Олимпиадата в Бразилия, можем да видим, да го видим и на по-висока стълбица, нали? Да. Аз съм уверен, че той има далеч още много големи възможности, защото другите световни спортисти, които се тренират далеч на по-добри условия, с един куп треньори, физиотерапевти, какво ли не, около тях е цял щаб. Тони си работи сега с новия му треньор, дето е в Тракия, но той всъщност в София тренират, води се към Тракия, той е там, да благодарим на тех, че накрая го приеха с една минимална заплата да работи, докато тук в нашата община не се намери възможност, защото той можеше и тук да стреля, да си тренира в София, да прескачам аз да виждаме как върват нещата. Да. Не, за това ще поговорим след малко пак за местния спорт, но исках друго да те попитам, защо ти в началото изброи един ред перспективни състезателки? Да. Защо само момичета при теб тренират и дават резултати, които са перспективни? Ами, какво ти кажа? На мен ми се струва, че тук малко момичетата по-спокойно приемат нещата. Имат по-голяма психическа устойчивост и освен Тони, до сега никой реално не е направил някакъв запомнящ се резултат. Може би Митко Трендафилов, той стана шести на държавното преди 3 години, но сега вече е студент, има достатъчно много други ангажименти и спря да се занимава с спортна стрелба. Успокоиха ли се нещата в вашата федерация? Имаше брожения? Да. Това дава ли отражение? Да, минало е това нещо. В резултатите на спортистите? Да, в това отношение, че електрониката е старата федерация. А без електроника много трудно се работи. Тренировъчни процес, ти имаш такъв тренажер? Да, аз имам такъв тренажер. И цялата тая техника е в старата федерация, заключена все още, и докато не се оправят нещата до последно, до края, да се... Български простоти, искаш да кажеш? Еми, то навсякъде ги има тия простоти, но тук задълбаха нещата, които са само в вреда на спортната стрелба. Аз знаеш, че често се виждаме тук в твоята тренировъчна база, в мазето на гум. Бункера на гум. Общо взето имам представа, че колко струват пушките, с които работите, специални костюми, тези, които си наредил там на рафта, за оборудването и тренажера да не говорим. Скъпи неща са. Много. Помня, че една хубава пушка беше някъде към между 2 и 3 хиляди евро. Евро, да. Ти колко такива пушки разполагаш в момента? Една, и то не е наша, е на... Да благодаря, тук пак на Иван Андонов, че е взе за дъщеря му, и дъщеря му в момента има такъв малка пауза, в която не тренира, докато завърши висшето си образование. И другите момичета тренират с нея? И другите, да. Менат. И това ни е всъщност основният проблем. Колко пари имаш в бюджета на общината за теб, за твоя клуб? Не помня
проверил ли си? Еми, то още не е решено точно, защото да, да. Пак наново ще си приемем пак бюджета, наново, пак наново ще се разпределят. Да, така е. 190 хиляди за спорт, от тях 110 за прочутия вихрен, всичко останало, всички останали спортове. Еми, нека да около 2500 или 3 или нещо такова. Половин пушка. Половин пушка, да.